Точка 7 от лекцията се нарича блокове и Edit Block in Place и Block Editor. Както знаете, блоковете се дефинират с базова точка и име. Много е удобно блоковете да се кръщават с име, което е подходящо за тях. Както е на екрана кръгчето, имаме кръг, да го кръстиме, не се вижда в Block Definition, но името тук също е кръг. Така лесно после може да вкараме обект, блок в чертеж, може да го преименуваме с командата Rename. Много лесно може да използваме след това тези блокове. На следващия пример съм показал разликата при правенето и копирането на блоковете с едно и също име от чертеж А и чертеж Б. На чертеж А горе в ляво имаме едно кръгче, който съм го дефинирал като блок с име кръг, с базова точка 0,0, а в дясно някой друг прави в чертеж Б 4 кръгчета, но той също ги е кръстил, е направил блокче отново с име кръг и с някаква друга базова точка. Какво ще се получи, ако копираме единия блок от чертеж Б в другия блок, в другия чертеж А? Ще се получи нищо. Ще се получи това, което виждате до два едни и същи обект. Два блока с едно и също име, с които са два кръга в случая. Ако копираме чертеж А, блока от чертеж А в блока в чертеж Б, ще получим отново два блока, но двата блока ще бъдат с по 4 кръга. Това е защото вече имаме такъв предефиниран блок, AutoCAD помни това и просто ние ще пейснем абсолютно същия блок в чертежа, което отново е грешно. За съжаление, само за грешни работи става въпрос. На следващия слайд виждаме, изпълнил съм двете команди Edit Block in Place и Block Editor, за да видим разликата. Значи Edit Block in Place, когато изпълним тази команда, виждаме, че самият обект се вижда плътно, се вижда както трябва да се вижда, а всичко друго като текст, размери и други обекти, които са около него, те са невидими, те не са активни. Може да стречваме, може да направим обекта да се върти автоматично, може да се стречва автоматично, може да се мира автоматично, но това е, може да му се смени базовата точка, но това е предмет на друга лекция. Защото е много.